Тази жена е отворила щанд за коледни подаръци пред Гранда, за да подпомага нейния син с церебрална парализа. Дарихме малка част от нашата стока на щанда и за да може да подпомогнем каузата. Здравейте, казвам се Ирина Младенова, майка съм на Макси. Той е с детска церебрална парализа. В принцип е осиновен, ние не знаем, че е с това заболяване. Докторът каза, ако искате да го върнете, ние така и не успяхме да направим тая стъпка. Решихме, че ще се борим и ще с каквото можем и колкото може. Значи имаме тук един джойстик за Nintendo Switch. Той е на стойност 50 лева и на толкова го продаваме. Вече ви може да прецените, нали, на колко да го продадете. Е чарджинг станция за Nintendo Switch. Зарядна станция за VR 2. Един Mystery Box с две игри за PlayStation 3. Има две игри вътре, като сме написали това е за PlayStation 4. Гумички, които се слагат ето тук на самите джойстици с различни шарки.